опорни халфове. Ако изгорят и двамата, ще бъде много трудно за Нестор Лоренсо да ги замести. Рафиня стреля! 1-0 за Бразилия. Какво изпълнение на Рафиня! Страхотен гол на футболиста на Барселона. Луда дива радост на бразилските привърженици по трибуните. Селесао повежда в резултата в този изключително важен последен матч от груповата фаза на надпреварата. Споменах преди малко, че ако Винисиус го няма за двубой срещу Уругвай, това изглежда като абсолютната рецепта за провал. Победа за Бразилия обаче би означавала, че четвъртфиналният опонент ще бъде Панама. И с това попадение на Рафиня, това блестящо изпълнение на футболиста с номер 11, бразилците тръгват по пътя към победата. Седмо попадение за